Здравствуйте, господин Венцислав. Джани Рудари. Когато най-малко очаквате, ако вдигнете глава, ще видите да прелита с голяма скорост къщата на господин Венцислав. Цялата къща, от покрива до основите, преминава над вас, поклащайки се леко като самолет. Коминчето изпуска черен дим и той се разтила наоколо като дима на локомотив. Под къщата са откачени чували с въглища, бутилки, вино, старите мъджани, както и във всяко мазе. Господин Вячеслав, облегнат на прозореца на първия етаж, поглажда лулата си замислено и въобще не ви забелязва. Хората гледат нагоре и клатят глава. Господин Вячеслав е полудял, кажете, така ли трябва да обикаля наоколо, все едно, че къщата му е самолет? Би трябвало да се съобщи в полицията, намесва се някой, защото господин Вячеслав няма разрешително за пилоти и може да причини нещастие. Къщата бързо пресича небосклона и изчезва зад хълма. След малко се появява отново, носи се в обратна посока. Спуска се на земята, близо до селото, на 100 метра за църквата, точно на мястото, където е построена. Ето, успокояват се хората. Господин Вячеслав си направи разходката. Господин Вячеслав стои до прозореца и се пуши лулата. Нещо в главата му не е наред, повтарят съмнението си хората. Тези разходки господин Венчеслав ги прави винаги на свечеряване. Стоите там и разговаряте спокойно с него, а той, седнал до прозореца на партера, неочаквано ви поздравява с ръка, къщата с леко скърцане се отделя от основите и се издига в небето. Прави няколко кръга около камбанарията, после се понася към хълмовете.